Здравейте! Вие гледате седмичното предаване "Часът на другата България". Аз съм Александър Маринов. Здравейте и от мен, аз съм Божидар Томалевски. Отново сте в "Часът на другата България". Какво ни казват медиите? Истината или само част от нея? Има ли медийна манипулация? Отразяват ли те истинските проблеми? Различен ли е медийният дневен ред от този на обществото? Нашите проблеми и тяхното място в медиите. Българските медии в чужбина и тяхната гледна точка. Това е и темата на днешното предаване. България и проблемите й през погледа на българските медии в чужбина. А сега нашите гости. Сега ще представи. Нашите гости са безспорно интересни събеседници, такива каквито рядко ще видите в българските медии. Евгений Веселинов, създател на Българското училище в Лос-Анджелес, бивш член на настоятелство на Българската църква в Лос-Анджелес, издал първия вестник за българите на Западното крайбрежие "Обзор", собственик на сайта Българика, инициатор на шествието в подкрепа освобождаването на българските медици, пак в Лос-Анджелес, номиниран за орден Кирил и Методий от Българската телеграфна агенция. И Георги Донков, журналист, телевизионен режисьор и продуцент, повече от 20 години. Дебютът му е с филма "Прокудените", филм за войната в бивша Югославия и бежанците от Косово и Македония, спечелил награди на авторитетни международни фестивали. Автор е на 19 документални филма, засягащи проблемите на децата на улицата, катастрофите по пътищата, наркозависимите в България. През 2006 година отразява кампанията в подкрепа на българските медици в Либия, "Не сте сами", кампанията в Кипър, след което остава да живее в Кипър и става главен редактор на Българският вестник. Добре дошли. Добре заварили. Нека да започнем с един въпрос, който за вас може би е отговора подразбиращ се, но за мнозина не е ясен. Каква е ролята на българските медии в чужбина да информират съответните български общности за събитията в България или предимно за това, което се случва в дадената страна? Евгений, че от по-далече. Гледай си от по-далече. Аз се старая, моята кауза е следната. Аз се старая да предавам българските новини, повечето пречупени през погледа на човек, който живее там. Защото определено има различни мнения, които стигат до двете крайности, и положителната и отрицателната, за това как се отразяват събитията в България. В този модерен свят, бърз свят, света на интернет и телефоните, хората имат постоянна връзка с близки приятели и роднини. Те не гледат само медии. И много трябва човек да бъде внимателен и да поднася нещата така, както смята, че е правилно, и да ги поднесе така, че те да могат да бъдат разбрани най-вече. Определено целта е, моята парола е ясна и точна, да бъда разбран. Само да попитам нещо. Каза думичката "правилно". Правилно ли, да кажем, дефиницията, има ли разлика между отразяването в България и отразяването в медиите в чужбина? На един и същи процес или един и същи проблем? Мога аз да кажа нещо? Аз имам микрофон. Няма правилно и неправилно отразяване на новини. Новината е новина и тя е такава, каквато е. Събитието се е случило и то е такова, каквото е. Без изкривяване, без лична емоция, отразява се такова, каквото трябва да бъде. Точно така. Това е позицията на новинаря. Аз цял живот това съм правил. Иначе, това, което ние правим в Кипър, нашия акцент е основно върху новините, които се случват в Кипър, и то свързани с българската общност, която е много компактна, но голяма. Около 40-50 хиляди български граждани живеят в Кипър, на едно много малко пространство. Там се случват непрекъснато някакви неща. Ако видите нашия вестник, ще видите, че има 7, 8, 9 страници новини от Кипър и една или две страници новини от България, просто защото новините от България, както каза Евгений, те стигат много бързо до всички.
дали чрез спътниковите канали, дали чрез интернет, дали по телефона от някой роднина. Винаги нашите сънародници научават какво се случва и ние пускаме, що се отнася до новините от България, такива новини, които рядко можеш да видиш и чуеш по телевизията или да ги прочетеш във вестник. Или пък нямат достатъчно Или нямат интерпретация. развитие, да, или нямат развитие. Или са минали някъде просто с две изречения, пък ние търсим тяхното развитие. Те са важни както за хората, които живеят в Кипър, така и за техните близки и роднини. Значи има пак някакво разминаване в дневния ред. В дневния ред, в подреждането на новините, да, но новините са такива, каквито са. Те не могат да бъдат правилни или неправилни, или да се тълкуват по един или друг начин. Новината е новина. Само, че в България фокуса на новинарските емисии е в една посока, а фокуса на емисиите в чужбина, не емисиите на вестника в чужбина е друг. Точно така. Това е идеята. Значи, ако ние ще пресъздаваме това, което гледат българските зрители, които живеят в чужбина по телевизията всяка вечер в новините, няма смисъл да излиза нашия вестник. Няма нужда от това. Те са го видяли и са го прочели в интернет. Ти спомена, че специално има вече хора на твой вестник, а също и предполагам голяма част от българските медии. Не е мой, аз съм само главен редактор. Да, аз не говоря като собственост. Всъщност един главен редактор спокойно може да каже моят вестник. Може би вероятно така е вероятно с всички български медии зад граница. Те третират въпроси, които най-пряко засягат хората, които живеят там, общността. Така би в трябвало такъв да бъде. смисъл, един конкретен аспект. Могат ли да бъдат българските медии зад граница един медиатор за усъвършенстване на отношенията между тези български общности в чужбина и българските институции? Могат, само при едно условие, че българските институции обръщат достатъчно внимание на българските медии в чужбина. А не можете ли да ги накарате да му обръщат внимание? Пробвали сме. Евгений? Аз първо да уточня за тази думичка, правилно се хванахме. Не. Исках да кажа само една дума. Аз имах предвид правилно изразяване на новините. Не исках да... Вярно. Значи, контекстът е естествено, новината е новина. Аз толкова години се занимавам. Думичките правилно ще артикулираме малко по-късно. Не, мисълта е, че аз мисля, че проблема е точно това се явява и се опитвам да хвана вашия тънката линия в цялата работа и като че ли точно там се отива, защото самото представяне на новините, това е тънката част, която медията трябва да направи добре, за да бъде гледана и да я харесват. Добре, аз това имах предвид. Относно въпросът беше за отношенията с институции. Така, значи аз съм 101% абсолютно убеден, че това нещо може да се случи и аз до сега не мога да кажа нищо специално и за новото правителство. Винаги, като са идвали на посещение, хората слушат. Сега, проблемът идва, мисля, че след това. Значи, когато слуша човек, той трябва и да чуе. Много е важно кой ще го чуе. Значи, ти си попаднал на човека, който трябва да го чуе и слушал те, чул те. Той го е предал на някой друг. Оттам нататък вече не е ясно какво. Аз мисля, че може би вие този въпрос спокойно може да го отнесете към определените ведомства, нали, които, това ще направи, защото един министър, аз не мога да обвинявам, примерно, Симеон Дянков, човека, поставил съм проблем, говорил. От една и съща държава сте, нормално да не го... Не само човека изслуша, прие, нали, всичко нормално. Оттам нататък вече той не може да ходи всеки ден да се занимава, има си експерти в тия министерства. Вижте и какво правят. Или проблема е на средния ешелон на държавната администрация. Изпълнителната. Ако трябва да бъдем откровени, връзката между българите, които живеят в чужбина, които скоро ще станем повече, отколкото са българите, които живеят в България. Да. Връзката между нас и българските институции, да не кажа, че я няма, но е много крехка. Тя е така, като един косъм, който всеки момент може да се откъсне. И по този косъм минава много малко и информация и всичко останало. Ма дали не си задаваш въпроса, искат ли въобще някой да го направи този косъм да стане от косъм мост? Нямам представа. Значи ние правим каквото зависи от нас. Или вие предавате новините по начина, по който трябва да бъде? Значи каузата, той Евгений започва много правилно. Това е кауза.
Издаването на българска медия в чужбина не е само Бизнес. не е бизнес. Това е последното нещо, което е бизнес. Тези, които си мислят, че ще правят бизнес от това нещо, обикновено накрая свършват много зле. Има такива примери. Познаваме доста колеги, които и до ден днешен смятат, че могат от това да забогатеят. Не се получава. Това е кауза и нашата идея е по някакъв начин първо да обединяваме колкото и необединима да е българската общност, по дефолт, по подразбиране е необединима. И второ, да се опитваме да съдействаме за връзките на българската общност с България. Затова, разбира се, аз съм склонен да кажа, че за да не се получава този процес, съм склонен да кажа, че има огромна заслуга, имат и българските медии, които работят в България. Затова ще се Аз върнем. съжалявам, че аз съм колега и работя за български медии, но знам, че много рядко се обръща внимание на българите в чужбина, освен ако няма някаква... Имаме зрител на скайпа. Аз мисля да го пуснем. Добър ден. Ало, добър ден. Чуваме ли се? Окей, да се включи скайпа, само да кажа по повод проблемите, които могат да се решат на българите в чужбина. Ето го това писмо. Може да го видите. Отново писмото и отново да ви кажа, че нямаме отговор от господин Дамянов. Това, което ти вметна на едно бивше предаване, беше казуса с господин Янко Стоиманов, който е осъден на 123 години. Това сигурно му трябва 2-3 живота затвор. Трябва да уточним някои неща сега. Окей, както Само и да да чуем дали имаме връзка с... Имаме ли връзка? Чуваме ли се? Ало, добър ден. Много добър ден. Добър ден, представете се, откъде се обаждате? Адриана Стоянова се обажда от Франция. В Париж, в Франция живея дълги години. Здравейте. И следа вашето предаване с голям интерес. Просто е много си... По днешната тема, какво може да кажете? Или имате ли въпроси към нас или към нашите гости? Имам един въпрос. Защо в момента чета български вестници, които някои ми донесоха, защо нашите медии не отразяват реалната действителност и как живеят хората в България, какво се случва? И че имам чувство, че това, което оставих преди 20 години, чакаме, че има някаква промяна, имам чувство, че се връщаме наново. Какво имате предвид, че не отразяват правилно нещата в България? Как живеят хората и че слугуват на една власт и изкривяват цялата информация, всичко, което се случва. Вие четете български медии или четете френски медии във Франция, ако не се лъже, парижки вести? Медии е абсолютно изкривена цялата информация. Аз може ли аз Нямаме да ви попитам никаква нещо? реална представа за това, което се случва в България. Може ли аз да ви попитам нещо? Да? А вие откъде знаете какво се случва в България? От медиите. Имам родители и говоря всеки ден по няколко пъти по телефона с цялото ми семейство, с всички приятели. Аз ви питам, за да знам какви са източниците на информация. И идвам често в България. Добре. Имате ли други въпроси? Не, благодаря. Благодаря ви много. И ние ви благодарим. Да кажете нещо? Аз го казах също нещо преди малко, че хората получават информация и нещо, което трябваше да добавя, може би, за да съм достатъчно ясен. Значи хората взимат информация от източници, които те абсолютно им вярват 100%. Това са роднини, родители, близки, познати, приятели, хора, с които са израсли. Добре, мисълта си запази. Питам, на кого трябва да вярват, ако не на роднините си? Ето интересен въпрос. Нека да кажа задавам нещо във връзка с това, което започнах в началото и сякаш се получи едно леко напрежение. Една новина, тя е новина, но може да бъде интерпретирана по десетки начини. Съвсем елементарен пример ще дам. Иван падна и се изчупи крака, след което отиде в Пирогов и му сложиха гипс. Едно изречение, Иван падна и се изчупи крака и така. Един вестник ще напише Иван падна от 8-ми етаж, чупи си крака, след което отиде в Пирогов, сложиха му гипс, но за малко да му отрежат крака. Нали? Друг ще напише Иван се спъна пред блока, падна, щупи си крака, гипсираха го, но ще му мине утре. Нали? И от тук нататък можем да интерпретираме по десетки начини една новина и всъщност човек не може да се ориентира къде е истината. Това е ролята на Евгений в случая на такива като нас, да се опитаме, все пак и това е субективно, разбира се, но да се опитаме да намерим истината и
да я предоставим на хората такава, каквато... Добре, но на коя медия да вярваме или на кои медии, на кой комуникационен канал? Чухте какво каза госпожата. Тя каза, имам родители, които тяхното мнение се разминава с това, което е написано във вестниците. Може ли? Аз ще ви кажа направо. Аз имам много строго мнение по този въпрос. Хора, особено над 20-25 годишна възраст, хора образовани, хора, вярвайте на когото искате. Изберете, вие направете избора. Вашия избор е нашия успех. Ако не изберете нас, значи ние сме успяли правилно да поднесеме новината. Ако ние не попаднем във вашия избор или в примерно 50% от тези, които четат новините, както той каза, нали, една и съща новина, поднесена по няколко начина, значи аудиторията е слаба. Ние работиме за вас, вие сте аудиторията, от вас зависиме. Значи аз не мога да кажа на коя медия да вярват. Напротив, казвам им, вярвайте на когото искате и ще се радваме, ако попаднем в тези между на които да вярват. Аз не поставям под съмнение обективността на медиите, които представлявате, това, което пишете в тях. Но тук вече ме навява на един въпрос да ви попитам. В Кипър, в Америка, има ли жълти медии? Защото, знаете, в България има жълти медии, то много. И това е, основно се препитават с информация, която е малко достоверна или въобще не е достоверна. В Кипър има жълти медии, те са български. И те са български. Преваря един наш въпрос, дали има български жълти медии в чужбина. Да, не идват българските медии, най-големите български жълти вестници, в Кипър просто. Не, аз имах предвид, има ли кипърски медии, които да са жълти? В смисъл са същия оттенък, както някои има в България. Изцяло профилирани в жълта тематика няма. Има такива, които поискат жълта информация, което е нормално. Ами, в Америка, аз ще ви отговоря простичко, в Америка всичко има. Вече всичко зависи до каква степен, колко тъмно-жълто или светло-жълто е. Във всяка дори обикновена медия има жълти материали. Аз лично не съм се отказал от това нещо и мисля, че това нещо храни също медиите. Извинявам се много, но това също е и бизнес. Като се търси и се чете, хората ще го предлагат, естествено. Добре, но жълтото не е ли пак вид манипулация или поднасяне на дадено нещо? Не мога да кажеш манипулация, защото ти излизаш, ти ставаш видим. Един политик или един артист, една звезда, те са видими. Никой не се интересува от Бай Георги от Подуяне. Нали? Те се интересуват от Джордж Клуни, че е дал прием на Обама и е събрал 50 милиона. Нали? Тук има един друг въпрос. Какво случва, когато това жълто започва да бъде доминирано от откровени измислици, от неща, които злепоставят, които клеветят. Нещо, което се случва в България, има в редица медии, може да го видим. Повече се продават изданията, това се случва. А носи ли някой отговорност? Ами да, за Кипър не може да ме убедите, че няма отговорност. Поне знаете, сега съм живял 30 на години в чужбина, няма такива, които да няма отговорност, журналисти или медии. Аз вече казах, че в Кипър такива издания няма. Аз знам как е положението в Съединените щати, но по-добре Евгений да каже. Значи в Кипър, примерно, не се сещаш за случай, емблематичен случай, някой да е дал под съд вестник, издател или журналист? Сещам се за един случай, но не за жълта информация. Един човек даде под съд едно голямо издание за това, че го е нарекал чужденец. И осъди изданието, тъй като той е гражданин на Европейския съюз, и осъди изданието и се оказа, че всъщност ние, които сме от Европейския съюз, нали, не сме чужденци в общността. Това вече касае някои права по смисъла на европейските норми. В Америка значи нещата зависят от там колко ти е силна медията, кой стои зад гърба ти, как си се справил с работата, добре ли си го написал, защото някои думи може да се префразират по най-различен начин в съда. Аз не искам да говоря за другите, ще кажа за един пример с мене. Преди години, спомняте си актрисата Мариана Димитрова, Бог да я прости, която загина в Сан-Диего. Аз тогава написах и материал. Тогава редактор на този вестник, за който писах, беше Тома Томов, изключителен журналист, изключителен човек. Написах за този материал и на мене проблемите ми дойдоха там в нейния съпруг поиска да ме съди.
Значи, освен, че трябва да имаш адвокати, това трябва да имаш и хора, които да те защитат. Имаме човек на телефона, след което ще имаме реклами. Кое да напуснем първо? На телефона или рекламите? Айде, нека включете телефоните, ако обичате. Добре, реклама. Окей. Hello, you hear me? J.J. Murphy's, ирландски, английски, български вкус, the international taste. Сега има и градина. Улица Кърниградска 6. София. Тук ни място. Кърниградска 6. J.J. Murphy's. Купете сега в полите на Витоша, София, Княжево. Уникален комплекс, уникална цена. Магазини, апартаменти. За контакти Евробул. Очаквайте всяка сряда от 19 часа. Повторение неделя от 10. Часът на другата България. Без цензура. Вашите мнения. Другите гледни точки. Окей, продължаваме. Имаме на скайпа господин Иванов. Само изчакайте. Чуваме ли се? Чуваме се, да. Изчакайте, ако обичате, само Евгений да завърши своята мисъл и ви даваме думата. Мисълта ми беше, когато някакъв материал сериозен се вади, дори да се приема от някой за жълти, все пак става въпрос за гибел на човек. Много е важно дали ще подкрепят обществената нагласа. Каква е обществената кауза? Каква е? Аз тогава ми помогнаха хора от България. Изключително съм благодарен на артистите, събраха подписка. Еми Барух тогава и други хора. Така че... За какво беше всичко това нещо? Заради гибелта на актрисата Мряна. Нейният съпруг реши, че неправилно е написан материала, че неправилно са написани нещата, че това е жълто. Опитвам се да починала ли е госпожата? Починала. Да. Значи, той има единствено и само претенции по начина, по който се поднася тази информация. Ти не си излъгал нещо, нали така? Може би се търсеше причината за това нещо и може би някои са намерили в изказаното оттам. Благодаря ви, господин Иванов. Окей, слушаме ви. Ало, слушаме ви. Може ли по-високо? Ало? Да, слушаме ви, да. Благодаря ви за търпението. Добър вечер. Добър вечер. Обаждаме се от Берлин. Здравейте. Слушаме ви. С удоволствие гледам вашето предаване. Първо искам да ви поздравя, господин Томалевски, ваши колеги, вашите гости. Разбрах, че темата е медията, ролята на медията в България. Не е точно ролята на медията, българските медии в чужбина. В чужбина. В Германия имате ли българска медия? В България имаме само... В Германия, в Берлин. Да, в Берлин имаме само един вестник, който се издава от бившия посланник на България. И други вестници за сега не знам да има. Фактите в него какви са, как ги намирате? Истински? В него фактите са много добри, изразяват много добре нещата в България как стоят, но за съжаление излиза в много малък тираж и по принцип му се пречи даже дори да излиза вестника, защото той отразява действително... Това е много интересно. Как се пречи, извинявайте? Как му се пречи? Просто не му се дава възможност помощ от България, например, от правителството, например, да се дава помощ, за да може да има пълна информация на българските граждани. Запазете си мисълта. По принцип, помага ли българското правителство на медиите в чужбина? Имате ли някаква субсидия? Не получава помощ и субсидия от държавата и от правителството, за разлика от много други емигрантски общности, които получават... От какво си изхранвате от реклами? Нека да кажа нещо. Значи аз чухте при представянето, че съм създател на първото българско училище в Лос-Анджелес. Само ще кажа нещо. Значи
Сега, ако отворите програмата на среща на медиите в Букурещ, за която заминаваме, ще видите, че ще вода панел, който е точно за финансиране на българските медии. Значи, за мен вината е в нас, че ние не сме си поискали. Защото когато училищата поискаха, правителството отпусна и всеко следващо правителство и до сега 3 години изпращат пари. Това е хубав въпрос. Нека да се върнем към нашия слушател. Господин Иванов, трябва да си поискаме. Да. Какво мислите вие за българските медии, тези, които тук в България действат? Четете ли български вестници? Да, чета български вестници, но мога да ви кажа, че българските вестници нямат нищо общо с европейските демократически медии. Първото, което не се отразява реално действителността в България. Ето, пак това е друга гледна Медиите точка. са абсолютно пригодени към определена класа хора и нещата се предават съвсем по фалшив начин. Да дадем, например, един пример. Слушаме ли? Сега, когато се отразява, да кажем, българската действителност на българина или работни места, или да кажем училища и така нататък, всичко се дава абсолютно фалшиво. Абсолютно фалшиво. Не се информират хората, манипулират се. Добре, вие как Така, разбрахте, че вие сте в България Германия, как знаете, че е всичко фалшиво? Абсолютно знаем, защото ние четеме също вестници в Германия и те отразяват също действителността някой път от България. Каква Искате да кажа, че немските вестници отразяват По-вярно. действителността в България или в смисъл се занимават с българската проблематика? Абсолютно. Мога да ви кажа, че преди 5 дни четах една статия за България в Süddeutsche Zeitung. И тя беше правдива. Стадията беше абсолютно правдива. Обявява корупция на правителство, обявява манипулация на медиите, обявява манипулация на избори. Просто това, което е действително в България. В България обслужват медиите само олигархите, определени хора, не обслужват народа. И както виждате, всички правителства, които са били на власт, са обслужвани винаги били от медиите, но всъщност български народ прозря и това се показа на изборите в Кюстендил, че вече не могат да бъдат лъгани българите. И един ден ще дойде истината, когато всички хора ще покажат със своя вод. Благодаря ви, господин да Иванов. Дай Боже. Благодаря ви много. Дай Боже. Аз точно само да го попитам аз. Да. За жълтите медии. Господин Иванов, може ли един въпрос? Извинявам се, само много кратък. Господин Иванов, задайте ми, ако обичате. да, помните слушам. ли автора на материала в немския? чувам ви. Помните ли името на автора на материала в немския вестник? Името на автора не го помня, но в Süddeutsche Zeitung преди 5 дни беше. Може да го прочетете. Благодаря. Аз чета просто само статията. Благодаря ви много. Това е друга гледна точка. Всеки има... Защото автор е българин. Автор е българин. Кореспондент. Да, между другото обаче стигаме може би до сърцевината на проблема. И първо ще ви опитам. Вие като издатели, като главни редактори, зависими ли сте от някой? Или, да кажем, не говоря за зависимостта от читателите, всеки медиен човек зависи от своята публика. Но зависите ли от някой, който да ви каже, това ще напишеш, това няма да напишеш, това ще тълкуваш? При нас няма такова нещо. Ние сме един малък екип. Редакционната политика определяме сами. Няма някакви интереси, на които да служим. Независимо от това, че разбира се, винаги ще има някой, който ще каже, ти обслужваш тези или тези интереси, защото не всички винаги няма такъв случай, в който всички да са доволни от нещо 100% да задоволиш интереса на публиката. Точно тогава... Но при нас няма никаква зависимост. Няма някой, който да ни финансира или няма някой, който да ни стои зад гърба и да ни подкрепя. Ние се издържаме от продажбите на вестника и от рекламите, които влизат в него. Тя има една стара българска поговорка, който плаща, той поръчва музиката. И може би до някъде независимостта на медиите се определя от това, че сами правят своето финансиране. Правенето на медии е много скъпо нещо. Нека да не го забравяме това нещо. И една медия, за да бъде все по-добра и по-добра, тя трябва да
да инвестира много пари. Собствениците трябва да инвестират много пари, за да става все по-добра и по-добра. Очевидно в България, и това всички ние добре го знаем, няма такива хора, които могат да извадат подобни средства, без да очакват някакъв интерес след като ги извадат тези средства. Имаме човек на скайпа от Испания. Предполагам, Филип, здравей. Човек на скайпа от Испания. Предполагам, Филип, здравей. Филип, в смисъл не може... Окей, ще го задържиме. В този контекст, примерно... Евгений искаше да каже нещо. Да. Кажи, Евгений. Говорим за независимостта. Зависимостта и независимостта. И дали българските медии тук в България са независими, защото за да можеш да отразяваш правдиво действителността и да я коментираш безпристрастно, трябва да си независим. Ако някой ти казва, внимавай, защото... Значи тук пак ще се върна на това в началото, което казах и което тази думичка, за която се захванахме, фактически ние непрекъснато се въртим около нея. Това как се поднася. Значи новината си е новина, обаче се поднася по различен начин. В момента се опитваме да кажем или да кажете, че някой казва на някой как да поднесе тази новина. При нас това не може да се получи, по принцип. Не може да стане това нещо, защото ние сме много малки медии. Второ, сме етнически медии, ние не сме основни играчи на пазара. Трето, ние гледаме да бъдем повечето случаи позитивни и да скриваме негативните неща. Това е истината. Защото определено не ме е страх. Много пъти съм имал проблеми заради неща негативни, които съм вадил. Ето, спомням си един случай за едно сбиване в българския клуб, когато участва един свещеник от едната църква. Донесоха ми много неприятности и с смисъл хората, защо пишеш такива неща, как можеш, нали? Но... Ти си отразил събитието, сбили се, ти си го написал. Няма да кажеш, че се целува. Дори не го бях украсил, честно казвам, беше снимка с коментар. И как да кажа, ние не можем да бъдем, ние не сме критерии. Може би това, което говорите за медиите, които са в България. Да, тях имаме предвид. Аз точно по този въпрос имам много конкретен въпрос. Смятате ли, че има недопустимо обвързване, така една зависимост, недопустима зависимост между медиите в България и властимащите, без значение кой е на власт? В смисъл не определям конкретни лица или конкретни политически формации. Или един вид, че българските медии тук в Република България правят някои реверанси към определени фигури, определени политически формации. Обвързването не е политическо, според мен, то е изцяло икономическо, защото собствениците на тези медии или тези, които стоят зад медиите, имат определени интереси в определени отрасли в икономиката и бизнеса. Политиката им ги гарантира. А политиката им ги гарантира. Не мога да кажа със сигурност, не мога да се подпиша. Ако има такова обвързване, в никакъв случай не могат да бъдат отразени истински процесите. Не мога да кажа такова нещо и не мога да се подпиша по това, което казвам. Просто е твърде възможно това да съществува. Поне това, което виждаме ние в вестниците и в определени телевизии, говори, че някъде нещо се случва. Потекат подобни процеси, но никой от нас не го знае със сигурност. Георги си изразява много деликатно. Което е хубаво. Да? Аз има хубав тон. Мисля, че процесът е двустранен и ако ще търсят нещата, те трябва да се търсят от двете страни. Само едно мога да кажа, че аз продължавам да уважавам медиите, продължавам да уважавам българските медии, всички български журналисти, защото първо съм ял хляб от тях, второто нещо, което продължавам да го ям и искам да кажа нещо. Значи тази зависимост, за която говорите, тази зависимост е... Ние не говорим, ние в момента разсъждаваме има ли такава или няма. Защото чувате хора да се обаждат от Германия, от Париж, те казват едно, четем друго. Не, тук липсата на финансова култура оправдава това мнение. Защо? Защото хората не знаят, не използват думичката инвеститор. Това са инвеститори. Защо трябва да им казвате, че някой бил купил? Той е имал възможност, имал е парите, инвестирал е парите. А защо трябва да инвеститора, какво зависиш от него? Просто това е пазар. Според мен тук влизаме в една финансова част, в която един умен главен редактор и добри журналисти винаги ще успеят
да се наместват в картинката. Имаме зрител от Испания. Здравей, Филип. Твоето мнение по темата или въпрос към нашите гости? Добър ден. Моето мнение е, че тук в Испания специално медиите работят много професионално и много качествено. Имаш предвид българските медии? Ами имаме вестник, който се казва Нова дума. Да, знаем. Той е изключително полезен, тъй като в много от случаите, включително според мен, върши работата на посолството. И информирани постоянно за нови изисквания в законите за чужденците, за това, което става в България обективно. И изобщо много професионално работят и според мен би трябвало да има организирана държавна политика към всички тези медии в чужбина. Точно. Това също би помогнало да бъдат и по-независими. Тук вече е малко въпрос на тълкуване, дали да бъдат Аз не съм независими. съгласен с това. Аз не съм съгласен с това, защото ако... В момента всичките са финансово зависими, тъй като са на чужд език за страната. Български език никъде другаде не се... Аз доколкото знам, в Испания има специална субсидия. Ами не зная това, не съм осведомен, но зная, че когато имат финансови проблеми, която и да е медия, би направила компромис, за да си ги реши срещу реклама и така нататък. А жълти медии, има ли жълти медии в Испания? Телевизията да, вестници не съм виждал, честно казано. Опитах се да се сетя поне един и не се сещам. В телевизията определено има много програми, които изцяло... Но те се знае, че тези програми и стойността на програмите е примерно 30%. То се знае априори това нещо. Да, знае се. Определено и е нещо подобно на жълтите вестници в България. Нещо като комиците на канал или нещо подобно. Не, комиците е друго, там си е майтап. Друга да ти говорят или имаше един шарж за политиците, говорещите глави или нещо от този сорт. Нещо Георги имаше възражение по Не, искам да кажа, че това с финансирането на медиите от държавата в никакъв случай смятам, че не би трябвало да се случва до такава степен. Тогава вече се получава зависимост. Единствените медии, които се финансират в България, са Българското национално радио и Българската национална телевизия. А знаеш ли как е в Германия? Момент, нека да кажа. В момента, в който ние получим субсидия от държавата, приемаме хипотетично, че българските медии в чужбина получават субсидия от държавата, изпада в неравностойно положение всяка една медия българска, която е в България. Примерно Канал 3. Защо получиха финансиране училищата? Защото всяко едно българско училище получава финансиране. Естествено е, че българските училища, в които учат български деца, но в чужбина, ще получат финансиране. По същата логика, мисля, че за читателите да Аз мисля, че тук мисля, че не трябва да се взима крайна позиция в никакъв случай. Нито се казва крайно да, нито крайно не. Защо? Значи, според мен формулата вярната е да се търси начин. Аз ще ви кажа какво съм говорил с Симеон Дянков, с министър Дянков. Това, което аз съм помолил и това, което съм помолил БТА, ние не търсиме правителството да ни даде готови пари, а да намериме начин, проформа, под която да може да получим пари. Примерно, да ни подсигурят... Не, примерно фирмите, които изнасят, които аз знам, че изнасят за Америка, да кажем винопроизводителите, бира и туристическите фирми, да заделят някакъв процент или процент и половина, които да се заделят в един фонд. Тази агенция за българите в чужбина какво прави? Да вземе този фонд и да го държи там. И този фонд да се разпределя и да се помага на хората. Това пак е вид протекционистка политика. Но тази протекционистка в никакъв случай не те прави зависим. Защото ти, ако си интересен и си се доказал, ще те потърсят. Ако не си се доказал, няма да те потърсят. Единственият начин да се случи това нещо е да се отвори програма, по която да се кандидатства. Точно. И всяка една българска медия, който сметне, че може да направи нещо различно, да предложи различен проект, тогава, не да получаваш бюджетно финансиране. Но постави се на място на министъра, той за тази програма ще търси пари, за да ги вземе тия пари. В България няма, от Симеон пари няма да получи. Негова работа откъде ще ги намери пари? Добро утро, той казва, пари има, трябва да знаеш как да ги Негова работа откъде ще ги намери пари? Сега, между другото, понеже споменах за Германия. В Германия имате едно, бих казал, относително точно или представяне на информацията. И давам един пример веднага. Давам пример с изборите.
В България знаете, че когато е по време на избори, винаги се създават, медиите създават един отбор А и един отбор Б, което е крайно недопустимо. Цял свят. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Навсякъде. Няма Във такова Франция нещо. обаче не е така. Както знаете, Значи всички в кандидати демокрация за президенти имаха еднакъв достъп. всички имат еднакви права, когато се кандидатира, защото това е гражданското право. Всеки има право на информация. Защо, примерно, медиите трябва да селектират отбор А и отбор Б? Не го селектирате, изборния кодекс го селектира. Как изборния кодекс го селектира? Парламентарно представени и непредставени. Това важи само за обществените медии. Иначе една частна медия никога не може да задължи. Не говорим за частните медии, говорим за обществените. Това го селектира изборния кодекс. Значи проблема не е в медиите, а в изборния кодекс. Да, има логика в това. Има логика в това, което казваш. Има логика. Защото обществените медии, така наречени, слагам големи кавички тук, те са държавни медии, те се ръководят от законите в държавата и според изборния кодекс парламентарно представените сили имат право на определен брой хикс минути в тази медия, когато са групирани заедно. Георги, как няма да имат, като тези го правят изборния кодекс? Значи, ако не може рефера да от един отбор. Филип, да кажеш ти нещо? Аз съм съгласен с мнението на господин Томалевски. Според мен точно всички трябва реципрочно да получават някаква субсидия, без да се разграничават на А и Б. В Испания как е? Ще ни би ли дал пример? В Испания не съм информиран, но според мен това е нещо ново и е специфично за българите, понеже над една трета от българите емигрирахме в чужбина последните 20 години. И съответно България би трябвало да е пионер в това нещо, не да чака някой друг да ни научи. Ами ние самите трябва да намерим някакъв начин да бъдем информирани. Просто има адски много българи по света, които имат нужда от информация. И според мен това е работа на държавата. Държавата е над вестниците, над медиите. Не можем, ние сме част от тази държава. От нас зависи каква да бъде тя и в каква посока да ходи. Именно, да, просто ние като сме емигранти, това не значи, че не може да изискваме, тъй като продължаваме да плащаме данъци в България и изобщо участваме по всякакъв начин в... Благодаря много, Филип. Благодаря много. Прекъсваме за реклама, след което продължаваме. Купете сега в полите на Витоша, София, Княжево. Уникален комплекс, уникална цена. Магазини, апартаменти. За контакти Евробул. Така, сега ще трябва да ви задам един неудобен въпрос. Как изглеждат основните проблеми на България, тук в България, през погледа на вашата медия? Нали, това, че вие отразявате това, какво се случва в Кипър, в Америка, навсякъде по света, това е ясно. Но предполагам, че имате някаква гледна точка, вече не как се отразяват, а как стоят проблемите. Виждам, че на линия е вашия колега от Лондон. Елица би ли го включила? Не, от Лондон казах, вашия колега от Лондон, от Будилник. Да го питам и него, какво е неговото мнение за медиите. Как стоят проблемите в България според? Аз няма да открием топлата вода. То е ясно как стоят проблемите. Проблемите се отнасят главно до... Ало, Русанов, здравей. Темата я знаеш. Проблемите в България през погледа на българските медии в чужбина. Тук в студиото са твоите колеги Евгений Веселинов и Гого Донков. Проблемите на българските медии в чужбина, като започнем с последния разговор за финансирането, с който аз не съм много съгласен. Да. И в смисъл такъв, че... С кое не си съгласен? Моля? С кое точно не си съгласен по повод финансирането? Че трябва да получават пари от държавата? Не може да се прави една медия независима и да бъде финансирана от трето лице или организация или институция. За да е независима една медия, трябва да бъде абсолютно финансирана от хората, които го издават, защото по какъвто и друг начин на финансиране става зависима. Много е трудно се издава вестник, много е трудно се издава медия. Ето в навечерието на 10-та годишна на вестник Будилник го казвам съвсем отговорно
но сме намерили начин да се самофинансираме и да сме абсолютно независими. Добре, изчакай само за една минутка, защото имаме слушател на телефона. Би ли останал на скайпа? Може ли на телефона? Да, ало? Ало, чуваме ли се? Затворих, окей. Извинявам се, Емиле. Ти си пак. Ти си. Емиле, чуваме ли се? Да, чуваме се, да. Добре, обаче чакай сега. Тук има един специфичен случай. Става въпрос за български медии в чужбина, които са един мост към българите в чужбина. Какво лошо има държавата да ги подкрепя, за да стигне до своите сънародници? Няма лошо, но точно българските медии в чужбина най-свободно могат да критикуват политиката на българските правителства, управляващи в България. Ето точно по този повод искам да те попитам, има ли според тебе разлика в представянето на проблемите от българските медии в чужбина и това какво се пише в България? Значи аз пращал съм материали, критични материали до български медии в чужбина, някои не са приемани, други въобще не им е отговаряно защо няма да бъдат така. Има го това нещо, трябва да се съобразяват. В България много страха е голям и хората се съобразяват. Имайки предвид и менталитета на нашите управляващи, вместо да... А ние медиите се стремим към градивна критика и всяка една критика те я приемат по много лош начин и отмъстителното им поведение просто личи и към отношението към различни медии, към различни предавания, към различни журналисти. И просто няма как да стане някое българско правителство да финансира медиите в чужбина, които точно най-лесно и ясно могат да ги критикуват по толкова така лесен начин, без да бъдат засегнати, защото ние не зависим от тях по нито един начин. И финансово, и териториално, и по никакъвто и да било начин. И ние създаваме в чужбина от английски фирми и така нататък, регистрирани в Великобритания. Така че финансирането е много трудно и почти няма как да стане от България. Това е много оптимистично така някой да очаква от България пари. Аз просто казвам, че това е 10-та година, не знам вестника. Просто да не си говорим неща, които са в... Въпрос към нашите гости? Към твоите колеги? Въпрос... Аз мога да... на мен да зададат въпрос как съм оцелял. Ето Евгений иска да ти зададе въпрос. 10 години как съм оцелял без външно финансиране, ще му отговоря веднага. Ние сме по същия начин, вече 7 години. Аз ви поздравявам горещо. Да. Първото нещо, което искам да кажа, че аз искам да се извиня, че не сте ме разбрали достатъчно добре. Аз изобщо не съм говорил за директно финансиране. Значи преди малко споменах думичката финансова култура. Споменах думичката инвеститори. Значи тук говорим за схема, начин, по който правителството може да предостави своето влияние и контакти с тези компании, които имат интерес в определените държави и да се осъществи някакво финансиране. Аз никога не споменах думата директно финансиране. Това първо. Да, абсолютно, разбира се, но не си мислете, че това ще бъде безусловно. Ама добре, вие как може да работиш... Безплатни обяди няма, така ли? Няма безплатно... No free lunch, така е поне на английски. Безплатни обяд няма, точно. Какво да ви кажа? Аз знам, че е трудно. Аз какви ли не гимнастики съм правил тук 10 години да мога да излизам и да продължавам да излизам. Но да ви кажа, това е по-добрия вариант, отколкото няма да някой да вижте финансира... сега, аз извинявам, Емилия, извинявам много. Аз първо ги разграничавам мигрантите малко и по териториално. Значи в Европа малко трудно ги виждам вече имигрантите. Мисля, че вие сте граждани на Европейския съюз и в 5 часа, като завършите в петък работа, в 8 може да отидете на рожден ден на брат и на сестра. Аз, за да го направя това нещо, трябва да се взема 10 дни отпуска. Нямам никакви програми, не съм член на никакъв съюз. Говоря за Америка. Нали? Аз не държа, просто си поставя моят проблем. Нали? Извинявай, че ако е прозвучало, че за всички медии го виждам това нещо, след като ти не го виждаш за твоята медия, аз лично търся начин. Би било много хубаво, защото аз просто сме изнемогвали. Би било много хубаво да има някакъв начин да ни се помага, но просто сме в противоречие с това, че имаме зрител на телефона. Всички сме на ръба на оцеляване. Изчакайте. Ало? Да. Чувате ли ни? Да, чувам ви много добре. Искам да влеза в ефир. В ефир сте, слушаме ви.
Да. Слушаме ви, кажете. Аз не на вас, аз искам да влеза в ефира. В ефир сте. Да. Така, добре. Имам един въпрос. Когато приемате от част по 2 милиарда и 800 хиляди, правите голям реверанс. А когато става въпрос да се отнасяте по-любезно към нас и по-учтиво, защо не го правите в България? Не разбрахме. Може да повторите? Искам отговор. Не разбрахме. Дайте пак въпрос, защото нещо не се разбра. Мисля, че го чуха много добре в ефира. Не, кажете. Кажете какво Казах, когато приемате от нас емигрантите от чужбина по 2 милиарда и 800 хиляди, нали много ви е приятно да ги приемате. Никой не оспорва, темата не е тази. Няма значение темата, дали обаждам се от Испания. Ние също сме емигранти, госпожо. Аз поне живея години наред в Кипър, Евгений живее години наред в Съединените щати. Всички сме съгласни с вас, че емигрантите са основни... Искам да ми отговори другата България в момента. Вижте, нямаме разлика с вашето мнение. Наистина емигрантите са тези, тук както виждате на тази маса, всичките живеят в чужбина или са свързани с хора в чужбина. Нямаме разлика от вашето мнение. Наистина емиграцията спомага. Благодаря ви. Емиграцията е най-големият чуждестранен инвеститор в България. Това го знаем всички, не го спорваме, споделяме вашето мнение. Всеки един от нас праща определена сума пари. Споделяме го с вас, моля ви. Благодаря ви. Евгений, завърши си мисълта, искаше да кажеш. За финансирането. За финансирането мисълта ми, че трябва да много е специфично. Всеко място е специфично. И трябва да се гледа и териториално, да се гледа и бройката каква е. Дали има в близост наличност официално дипломатически представители, които фактически те трябва да изпълняват тези функции за нашата връзка с... Добре, има ли България проблеми? Ето, питам ви вас, как ги виждате нещата? Има ли България всичко проблеми? е наред. Ето, всичко е наред, според Страхотно е. Георги Донков, всичко е наред. Шегувам се, разбира се. Добре. Да ви питам обаче нещо. Вие бихте ли се върнали да работите в България в медия? Аз работя за български медии. Не, работиш в чужбина. Да. Питаме дали би се върнал в България да работиш отново в тази медийна среда. При определени условия, да, като фриленсър бих се върнал да работя. Фриленсър това може да работиш и на Луната. В определената среда имам предвид. Ти понеже ме питаш в определена среда. Да. Евгений? 100%. 100%? Да. Би се върнал да работиш тук. Абсолютно. Ето един истински патриот, който е готов да работи в Не България. съм патриот, просто знам с кого съм работил толкова години и вярвам. И естествено, че няма да ви кажа имената на медиите, но съм 100%. Ето това е хубаво. За това сме и другата България, за да има други гледни точки. Всеки сам решава кой къде да работи и как да работи. Господин Русанов, Емиле, ти би ли се върнал в България да издаваш вестник? Ами не, аз просто съм много далеч от журналистиката и просто тук имаше необходимост преди 10 години тези хора по някакъв начин да се обединят, да се съберат. Имаха нужда от това издание. Аз се нагърбих с тази задача 10-та година вече наред и го издавам вестника. Просто беше страшно, когато дойдох тук и просто аз реших да съжертвам един вид, защото аз за тези 10 години просто не искам да... искам да се оплаквам, но просто е страшно нещо да се издава вестник в чужбина. Той каза нещо, което е много важно, една ключова дума. Българите да се обединят. Всъщност, ролята на медиите, нашата медия вече също много време функционира, 6-7 години близо. Ето той от 10 години има медии, които са малко по-стари от нас в чужбина, с малко по-голям стаж. Ролята на българските медии в чужбина е, ако могат, да обединят необединимата нация, необединимата група българи. Казвам необединима, защото ние сме, знаете много добре, че всеки дърпа затова се погрижила държавна чергата към себе си. Не, то си го казва в социологията. Значи едно обединение се ражда само когато има проблем или има влияние. Значи или имаш влияние с медията, или създаден проблем, който обединява, както беше с медицинските сестри. Ползва ли някой в погрешна посока това влияние? От теб зависи. Добре. Вече отиваме към края на предаването. Чухте различни мнения. Това, което може би няма различие, че българските медии зад граница са един необходим мост, един партньор с милионите наши сънародници в чужбина. Божидаре? Аз бих казал в края на предаването, чухте различни, чухте други гледни точки, затова сме и часът на другата България, за да чуете другите гледни точки.
Дали в България медиите правят това, което правят техните колеги в чужбина, оставаме на вас да прецените. Благодаря ви и от мен. Добре. Páginas